Когато спреш да тичаш, животът те намира. Толкова дълго гониш любов, успех и признание. Толкова дълго търсиш онова, някъде там, далеч от теб. Докато един ден спреш и разбираш, че най-ценното винаги е било до теб и в теб. Прочети това, ако искаш да спреш да се гоните с живота. В началото вярваме, че животът е надпревара. Че трябва да тичаш, за да не изостанеш. Да се доказваш, за да те забележат. Да се променяш, за да заслужиш любов. Гоним хора, които не са готови да вървят с нас. Гоним успехи, които не ни носят радост. Гоним признания от хора, които никога няма да разберат сърцето ни. И колкото повече тичаме, толкова по-далеч се чувстваме от себе си. Но идва ден, в който силите свършват. Не защото сме се отказали, а защото сме се събудили. И сме разбрали, че щастието не е в гоненето. То е в спирането. Когато спреш, започваш да чуваш. Чуваш какво иска душата ти, а не какво изисква светът. Виждаш красотата в малките неща. Чаша кафе, усмивка, тишина в неделна утрин. Усещаш, че хората, които са истински твои, не се нуждаят да ги гониш. Те вървят редом с теб. Да спреш не означава да се предадеш. Означава да избереш себе си пред чуждите очаквания. Да позволиш на живота да те намери там, където си без маска, без преструвка, без бягство. Тогава се случва нещо магично. Хората, които са за теб, идват без да ги каниш. Възможностите, които са твои, се появяват без да ги преследваш. И животът просто се подрежда. Утвърждение за деня. Доверявам се на живота. Не е нужно да гоня нищо, което е истински мое. Практика за деня. Днес си дай поне 20 минути, в които да не гониш нищо без задачи, без телефон, без социални мрежи. Просто бъди. Ако мислите за трябва и не мога дойдат, остави ги да минат като облаци. Фокусирай се върху усещането на настоящия момент, дишането, звуците, светлината. Попитай се, ако вече имам всичко, от какво бих се отказал да бягам? Въпрос към теб. Кога в твоя живот спирането е донесло повече, отколкото гоненето? Ако това, което чу или почувства, докосна нещо в теб, абонирай се и натисни камбанката, за да не пропускаш следващите видеа. Това не е просто съдържание. Това е път навътре, към теб самия.